Днес ще играем Far Cry Primal, епизод 2. Еба, се черпа, човек. И нещо. Warning. Окей. Внимание! Да знаете, че клиповете няма са повече от 15 минути. Защото таблета му спре. Да. И пауза, кратка пауза. Като на това ли? Като нето. Просто. Да. Far Cry Primal. О, здравейте, играчи! Сега Денис. Аз и Денис. Ще опитомим вълка. Шибания вълк. Може да не си хикс чидава. Кръг по-точно. Окей, също ще бъркам контролите. Ти не ги знаеш, човек. Имам за PlayStation. Ама двойка. Двойка, да. Аз четворка. Така ли бе? Да. Аз съм мисля тройка. Да, наистина ли? Не. И да, имаш тройка, ама. Ще съм копия. Да го умериш. Не, ти пък да спиш. Можеш сега да спиш да стане ден. О! Сега тук. Спинка. Сеченце. Нани, бебе. И пак е вече. Даже играм... грешка. Ама че красиво е. Не, тук гати блици. Бум. Беше ли микичко? Не, беше твърдичко на камъните. Сега, ще. Къде трябва да ходим? Той идиот ли път? Пратил си Джон. Чакай, човек. Били живо на карта. Waypoint. И той не се обера. Че се. Той е в планината. Задръж, мисля, че. Че се. Не, то пък не трябва да се го То пък да ще показва онзи ром. Аз трябва да простя. Точно. Неудобно ми е също да снимам. Ами явно да получивам. И пък не, има и въпросите. Сърдечка. После ще палим хипотамик. Спомняш ли се носорога? Когато го подпаля. Като съм подгони. Да. Като ми казва, ти кой си да ме гониш, като ме подгони. Бум, много съм бърз. Аз съм красив. И само гледаш, много съм бърз и сам паш по едната и викаш, много съм като, много приличам на птичка. И сега ще... Тук му е бърз. Няма да те е бърз. Виж колко готин сега там долу. Ще те кара да пиеш кръв. Кой този? Да. Ама, страшен ли? Не! Той е луд само. Той е луд и е не е вожд, как да го кажеш. Добър ли е? Добър е. Ето кола, хана, манджа, панджа. Аз си мислих, че имаш. Той съм го виждал в началото на играта. Виждал съм. Така ли бе? Да. Казва, че си човекът лъв. Ето, също така. Също така. Ето, също така да пиш кръв от мишките.
Момент. Почваме. Това ние Да. сега ще сме бухал. Или пак. Не, ще летиш. Сега трябва да намериш някакъв гайд, Какво намеря? някакъв наръчник. Аз тук какво? Аз тук не мога да скатя. Аз мога уча при тези животи. Ето го бухал. Ето го. Аре, бухле. Бухале. Бухале. Като Ицо. Ето ти летиш. Ти летиш. Оф. Да. Аз И как да летя, бе, човек. без да падаш. Чек да величим. Но сега... Нов опит. Така да Тоско пак пада. Не, бе, човек! Ти трябва да даш само нагоре. Нов опит. Как, бе, човек? Аз никога не мога. Ама абсолютно никога. Нов опит. Оня тъпия бухал. Аз какво правя? Сякаш ще... Сега Денис ще пробва. Не, правя искаш един-два пъти. Сега нов опит на Денис. Успя! Той човек успя. Браво, бе, Денис. И как да Зави! Не! Ако се бъснеш. What? Са бъста! Как да завия? What? Я. Разбрахме как. Разбрах, точно аз. Много бърз. Ставам, бе, човек. Двайсет часа по-късно. Направихме го. Се ключим. От водата. Внимание. Какво стана, бе? И не. Пак се върнахме. Много тъп. Това следващата не надолу. Успях, не. Оф, не, бе, човек. Не, бе. Чакай. Шибан бухал. Не. Какво стана, бе? Отиваш нагоре. Няма скоро. Ще дадем на пауза. Когато го минем, ще се върнем. Най-после го минахме. По-точно. Аз го. И аз частвам там. Те си двамата го минахме. За къде трябва? Трябва да отиш горе. Където е бухал. Тук е гачи фантазията. Това са. Фантазия. Трябва да следваш бухал. И там. Или бухал? Там горе, да. И да сега как ще чупим? Той ми покава да ходим някакъв. След че там трябва да стигнеш. Кажи ме. И сега летиш. Пак. Не. Кошмара пак се връща.
Аз съм... Абонирайте се за Дани. Той прави много за вас. И вие направете много за него. Не! Остана. Не. Добре. Защо? Представи си след този клип ти да станеш колко абоната? 100 абоната. Какво ще направиш? Остана. Като ми говори джойстик. Нищо не прави. Нищо не прави. Ето сега, той са се събудили какво стана. Пак трябва да го следваш. Този път спринтирай. То не може. Виж колко тигри има на тебе, пък не те ядат. Опитомяваме гълъба. Гъл. Бакам ги, Ларел. Бухал. Гълъба. Дай цънка на байти. Сега ти ще си в моето око. Арбе. Ние те И късно. Vision of Beast completed. Мината с мисия. И така минахме тази мисия. И тук трябва да правим. Да го претегнем. О, трябва да намериш белия вълк. Тук. Там в чантата, дето ти я взе, там имаше месо, с което можеш да го потомиш. Къде? Чакай, ти трябва да намериш белия вълк. Като излезеш от това, като излезеш от... Тук. Да, като излезеш от тази пещера, ще намериш неговите това. Сега къде отива? Ще намеря. Ще намериш неговите кървави стъпки. Аз се загубих. Не се загубил. Дай нагоре пак. И така ще победим тези лоши цыганчета. Хюниса, давай. Неща. Искаш ли умреш? Цыганче. Също се намеря. Ranger event completed. Айде. Кой е този? Един от твоите. А. Айде идва с още един долу. Да. Не, това е ястреб. Да, не. Аз пък гълъб. Окей, след малко ще спрем клипа, докато намерим вълка. Летим с орела.